за феновете на Volkswagen-ите. Сам се дразня и на себе си, но наистина не ми остава време. Но искам, когато правя нещо, да го правя с кеф и да го правя спокойно. Land Rover Discovery Sport. Браво бе! Добър ден, добър ден! Днеска е ден за мен. Съм си го дал след почивка и искам един ден да си правя моите си неща. По принцип много обичам да ходя на битак, но понеже вече е 10 часа, предполагам вече няма хора на битака, така че ще го оставя сигурно за другата седмица. Карам към Карко, защото трябва да снимам епизод за YouTube канала на Карко. Всеки 15:30 часа има YouTube видео и там показваме какви коли ще се разглобяват в Карко. Благодаря на Карко, че подкрепят този канал. Там се държа част от колите. Не съм снимал и за моя канал Автонончев сега, където гледате видеото от доста време. Истината е, че напоследък не ми остава време покрай магазина, покрай другите задачи, които имам. За всичко ще му дойде времето. Питахте ме в последното видео, Нончев, какво става с колите, докъде стигна. Колите са прибрани, сега ще ви ги покажа. Всичко си върви паралелно по тях. Правим, купувам, събирам части и така нататък. Не съм изоставил нито един проект, който съм започнал до сега. Просто наистина сам се дразня и на себе си, но наистина не ми остава време. Но искам, когато правя нещо, да го правя с кеф и да го правя спокойно. Затова не си давам толкова зор, защото най-лесно е да се напъна за 2 дена да боядисам Волгата и после да ме яд, защо така съм е направил, или някой материал да не е изсъхнал, така че не си давам зор. Искам да ми е хубаво. Сега шофирам към Карко, защото там се държа част от колите. Волгата е там, БМВ-то е там, Шкодите, двете са там и 124-ката. 5 коли са там вътре в едно хале, покрити освен 124-ката. Сега ще на запалим Волгата, защото не съм я палил от последния път, като я взех от Тенекиджия, но поне се радвам, че ги съхранявам на сухо и топло място, защото това нещо е много важно за една кола. Не е толкова дъжда, колкото слънцето. И влагата си разваля нещата, но където се вика, може да боядисаш някаква ръждичка, ако ти излезе, но примерно изпечена пластмаса не можеш да го правиш. Сега вече в нас си направих навеси, където да ги съхранявам колите. Това ми отне супер дълго време, защото сам си ги правих, за да си съхранявам колите. До сега не съм си давал зор да ги правя, защото ако боядисам една кола, трябва да я съхранявам поне на сянка да бъде и съм нямал тази възможност, но вече имам, така че започвам да ги правя малко колите. Но остава ми още малко по емела да довърша, след което започвам или Волгата, или Сиерата, или Golf 2, едно от всичките. S-класата си е вътре в гаража завита и си чака нейния ред. Но когато му дойде времето, аз ще ви кажа и на вас. Тук искам да направя един призив към вас. Трябват ми 2-3 момчета, които имат желание да се научат и да ми помагат за събота и неделя. Трябва да направим една Шкода, която трябва да боядисаме цялостно за YouTube канала, който е с Иван Ванов и с Кристиян Витанов, където помагаме на хората. Избираме си някаква кауза и дали ще направим двигателя, дали ще боядисаме нещо по автомобила. Последния път Хрис купи нова кола на женичката, защото нейната нямаше смисъл да се направи. Една Шкода избрахме, Октавия, която трябва да сменим преден капак, заден капак, 2 калника и да закърпим праговете. Трябват ми 2 или 3 момчета, които за събота и неделя да дойдат да ми ударят едно рамо и да снимаме едно видео. До сега не съм правил такава молба към вас, но наистина, защото някои хора ми пишат, че искат да се научат, искат да се видят. Ще се радвам да ми пишете в Instagram или в Facebook, за да дойдете да ударите едно рамо да направим Шкодата. Сега ще се включа директно от Карко. Само искам да кажа, на тази бензиностанция KK Oil вече имаме коректори, които да продаваме. Е там вътре. Тя се намира на Чепинско шосе и коректорите на Автонончев се продават тук, точно преди Карко. Вече съм в Карко и тук са част от колите, които ще се разглобяват на части. BMW F10. Там имаме още няколко BMW-та, X5, която се продава за 11 000 евро. Един Land Rover Discovery Sport C-класа 220, десен волан. BMW E60, много добро състояние, с зимни гуми, с джанти, с всичко, както си трябва. Включваме тук. Тук обслужванки. Що няма акумулатор? Няма акумулатор. Нищо е. И сега отиваме към касата.
Как сте? Тук давате два неработещи акумулатора и си взимате един работещ. Ето го, или за 25 евро си взимате акумулатор. Сега отиваме надолу. Днеска е събота и някой си е купил предна броня за Мерцедес. Някаква врата за Вектра, задна врата и отиваме надолу за феновете на Volkswagen-ите. Една GTI-ка има тук. Хела с салона кафе. Доста добър. Има климатик, има 4 стъкла, борд компютър. Браво! Хареса ми. Така е една шкодичка, една Toyota Avensis. Нямам търпение да ви ги покажа, да ги видите какви са прашни. Само отвори се! Мотокарчето. Тук е една Honda. Един е мел с отворена врата. Защо е отворена врата? Не знам. Студиото, където снимахме колите. И ето ги. Ето я 124-ката. Гумите са напомпани. Тя би трябвало да има и акумулатор. Тук долу е ключа, съм го оставя под стелката. Има акумулатор. Сонито. Браво бе! Дигна маслото, обаче и тук свети от последния път. Няма течност за читачки. Мърка. Ще го оставя малко да поработи. Даже не го измих преди да го оставя, защото кога го карах за последно не помня. Само го прибрах. Ето. Цък-цък. Нареди. Имам калници, имам броня. Даже ето е бронята. Имам още 1 километраж. Тук съм си взимал разни части за Golf двойката. Задна броня, алтернатор за Шкодата и така нататък. Ето го BMW-то. На сухичко и завито. Мерцедеса не съм го покривал, защото покривалото го използвах за Шкодата, която е взех от Кюстендил. Ей тази. Вие не я помните сигурно. Една зелена, която е изкърпена, напасната с нови калници и чака своя ред. Имам врата. Тук е другата Шкода. И ето е Волгата. Сега ще направим Волгата. Ще я пробвам да запаля. Задния калник е вътре. Тук е напаснато всичко, изкърпено. Другия калник е сменен. Ето вижте, тук е напаснато. Фугите, имаме нови стопове. Ето другия калник е сменен. От тук. Това са повърхностни различки, където ще ги оправим. Фугите и така нататък. Завиваме я, защото има много прах тук. Номера. Отваряме капака. Ето капачето. Слагаме акумулатора. Може да няма токове. Може. Бензинче. Къде беше бензина се подкача? Сега ще видим дали ще запали Волгето. Само вътре. Това става от слънцето. Запали. Запали. Ще оставим да поработи и тя малко. Да дигне масло. Мърка. Смених му маслото преди да го докарам до тук. Ето капака е направен. Много хубаво. И салона и си представям. Само трябва да я боядисам и газ. Тук какво неща бях оставил преди това? Отверки си бях купил от магазина. Стелката. Има ръкавици. Има тук една количка. И тук има левчета. За съжаление. Само спомен, тук има разни капачки, където съм се събирал. В жабката по граждан и един парфюм.
Я. Добре мирише. Не се видим как запада. Браво. Тук съм си взел датчика, който трябва да го пробием за вратомера, защото не работи. Трябва да видим този датчик за маслото, защо не изгася и да сипя течно за чистачки. Гасим и Волгата. Това трябва да го натапицираме и него. Това да го направим с фолио, защото е много гадно. Но и мокет да направим. Но това вече след като отваряме тук. Така че следващите стъпки са една по една колите да ги вкарвам и да ги правя. Може да започна от Волгата, не знам, ще видя съвсем скоро. Благодаря ви, че останахте до края на видеото. Коментирайте, защото гледам коментарите и отговарям и правя разни видеа според тях. Затварям пещерата и до следващия път.